Здравейте всички, аз съм Радостин Стойчев и съм човека, който ще води видеоблога през следващите месеци. Причината за този блог е основно защото искаме да ви покажем върху какво работим към момента, както и разбира се да съберем достатъчно информация от вас, тъй като основната цел на Triton Studios е да създава качествени игри. Искам да започна този блог с нещо важно. Почти всеки модел в стълбовете на историята ще бъде уникален. Това не е така към момента, тъй като, както някои от вас вече знаят, процесът на създаване на качествени 3D модели отнема време. Точно заради това сме построили тази тест сцена с 3D модели, които сме закупили. Към момента я използваме като сцена за тестове на нашите геймплей механики, които са все още в разработка. Всеки видеоблог извинете, всеки видеоблог ще ви показвам по нещо от процеса на разработка на играта и целият екип ще бъде много щастлив, ако споделяте с нас вашите идеи относно това как всеки един аспект от играта може да бъде подобрен. Точно така, заедно ние ще създадем едно завладяващо RPG изживяване в лицето на стълбовете на историята. Това ще бъде за първия блок. Следващия блок ще поговорим относно атрибутите на играча и това какво влияние оказват те върху самия геймплей. Пожелавам ви приятен ден от мен, Радостин Стойчев, и от целия екип на Triton Studios.